Земеделски стопанин от Казанлъшкото село Овошник отгледа картоф гигант. Картофът от нивата на пламен Лулчев е със тегло 1 кг и 245 грама и е от финландският сорт Алмера. Гигантският зеленчук е рекордът на земеделският производител, който е полагал всички необходими грижи за продукцията си. Завзеци в селото се шегуват, че с този картоф може да се изпие каса бира, тъй като сортът Алмера е най-подходящ за пържене.